приятели, аплодисменти, аплодисменти! Ей, така се лесна звездата Васил Найденов, Христо Стоичков на Дървя. И се наистина развълнувахте всички тази вечер и ще вълнувате още дълго. Но аз съм сигурен, че има какво да кажеш в този момент на твоята прекрасна дъщеря, на твоя зет, на всички твои близки хора, приятели и разбира се на жената, която толкова години от теб надява. Добър вечер на всички. Искам да благодаря на всички вас, приятели. Действително годините сме минали в тежки моменти, но приятелството, както винаги съм казвал, не се купува, то се доказва. И вие днес още един път ми доказвате, че приятелството не е пари, а приятелството е сърце. Благодаря още един път.